Аз себе си се определям като мечтател. Освен това, съм и реалист и знам, че ако не спрем да експлоатираме по този брутален начин нашата планета, както ми се смеят в момента и казват, тя е със своите екстравагантни идеи, къде ще ни заселва на Марс, при момент ще стигнем до там, че единственото ни спасение като раса би било да се превърнем в междупланетарна цивилизация. Любопитството ми към астрономията се зароди още в училище. Тук можем да кажем, че просто се движих в такава компания. Общо взето компанията, която ходеше по астрономически конференции и през междучасията сгубяваше примерно телескопа, за да можем да проведем някакво наблюдение. Започнах през лятото да ходя на кръжоци. Започнах всяка година да участвам в астрономическата конференция. И в един момент се стигна до разработката вече в по-късен етап, когато вече бях влязла в архитектурния факултет и се развивах и като професионалист. Тогава вече дойде разработката за космически бази. Интересното е, че аз, примерно, въобще не знаех, че има цяло такова общество, наречено космическите архитекти. И чрез този проект аз се запознах с още освен наши български учени, които се занимават с подобен тип изследване, така и с международни представители. Примерно имам една много добра позната от Дубай, която се занимава с марсианска архитектура. Когато кажа на някой, че съм посланник на Mars Generation и на Mars Society, в първи момент ме гледат като абсолютно извънземна, което вече мен не ми пречи изобщо. И в следващия, когато потърсят информация, всъщност им става ясно, че това е абсолютно сериозна научна организация и че това действително е едно общество от хора, които целим да популяризираме този тип мислене. Конкурсът, в който участвах с екипа си, който всъщност избута цялата идея и привлече вниманието към нас, се казва Mars City State. Той е съвместен конкурс на НАСА, Европейската космическа асоциация и една неправителствена организация, която е известна като The Mars Society. Освен това, неговата основна цел и неговото предизвикателство към нас беше да измислим град на Марс, който функционално да представлява решение за дългосрочно заселване на червената планета. Tango Delta. Touchdown confirmed. Perseverance safely on the surface of Mars. Ready to begin seeking the signs of past life. От тук нататък започна едно състезание, което провокираше не само инженери и учени, но и хора с различна квалификация, като примерно в моя случай дизайнери и архитекти. Просто да мислят извън общоприетите рамки как точно може да се случи един устойчив град на Марс,
който да предоставя всичките условия и да отговаря на екологичните и технологични изисквания. Марс като атмосфера и като усещане би наподобявала една пустиня на този етап. Развивахме изначално една идея, която поставяше базата на повърхността на Марс. И обаче в последствие и нашите по-задълбочени проучвания показаха, че това няма да е ефективно. Оттам се насочихме към това конструкциите да се помещават в пещери, а належащата необходимост да са гъвкави от към пространство, да може да се отнема и да се прибавя, от тук дойде идеята конструкцията да е с гъваеми и изгубяеми модули. Но всъщност другата тънка нотка е, че към момента хората, които ще заминат за Марс, те няма да имат обратен билет. Обратният билет ще бъде гарантиран поне по мои изчисления след 20-ти на години. Което означава, че ние трябва да сме готови за всяка една ситуация. Проектът ми в момента е на етап напълно разработена концепция, чертежи, изчисления, абсолютно всичко. И в момента водим преговори с институции, както в България, така и в чужбина, които биха могли да ни помогнат с разработката за прототип, за да можем да видим дали на практика, а не само на хартия, е устойчив и както научно, така и практично издържан. Марс е бил обект на предразсъдъци, бил е неразбран, а в същото време най-неприветливите пространства на пръв поглед и най-трудните пътища са водят към най-красивите открития. Може би това ме привлече, защото има и друго. Всеки тръгва към Луната, защото е най-лесно, най-познато и има обратен билет. Докато аз съм човек, който обича предизвикателства, който не иска да се поставя в една рамка. Самия факт, че аз се занимавам с дизайн, с архитектура, с астрономия и с един куп други неща паралелно. И винаги обичам да казвам, че да отнемеш едно от тях от мен, тогава няма да е калина на среща. Аз съм пътувала, имала съм досег с различни държави и съответно съм имала досег с различен тип предразсъдъци. Ако един човек може да предизвика толкова много предразсъдъци, просто защото е различен и нетипичен, то тогава какво остава за една планета? Ако преди 2 години ме сравниха с Айзак Азимов заради идеите ми и за мен аз го приех като комплимент, въпреки че решиха да го отправят като критика. Ако това беше начина, по който бях посрещната тогава, мисля, че сега или след 2-3 години, предвид, че има даже българско участие в мързоходът постоянство, Perseverance, хората стават все по-широко скроени и приемат все повече тази идея. Вече действително ще трябва да се превъзпитат от към ценности, ако трябва да оцелеем дългосрочно на друга планета, но това не е моя задача.